Как да отслабнем? Постоянно ми питате този въпрос, давам ви най-лесния начин. Особено за начинаещи. Ама аз не мога да броя калории, ма да ям ли това, ма колко вода да пия, ма какво да ям, какво да правя? Слушай, една дама се е постарала да ти даде точно това, което трябва, събрано в една малка книжка. Тук има всичко, което те интересува, проверено е от мен. Книгата се нарича Система 4 хранения, защото те учи как да ядеш и да отслабваш, а не да гладуваш. На края на книгата има 120 рецепти с изчислени калории. И те не са брашно от спелта, с вода, направено на тесто, с авокадо, рукола, чия и така нататък. Рецептите са мусака, дроб сърма, пиле с ориз, мекици, палачинки, пица, паста, омлет, гювечета. Има доста и арабски рецепти, разядки и някои по-интересни като суфлета от тиквички. Просто за да не се мъчиш ти да изчисляваш всяко нещо, следваш рецептата и отдолу ти пише колко калории има. Ще научиш специално за теб колко трябва да ядеш, колко вода трябва да пиеш, как да не преяждаш, трикчета, за да не се храниш емоционално, защото храненето не е само физическо, то е и психологическо. Това не е просто диета от ония монотонните закуска, обяд, вечеря, яш това по толкова грам. Това те учи как да ядеш всичко каквото поискаш, но да знаеш колко ти можеш и колко има в храната. Знаете, че това е и моята идеология. Никога не съм ви казвала, спазвайте тази диета, винаги съм ви казвала, яжте всичко, но знайте колко. Затова книгата е абсолютно одобрена от мен и ви я представям на вас. Нещо, което много ме впечатли в създателката на книгата Ирена Пинтева е, че след третата си бременност имала тотален срив на хормоните, хормонален дисбаланс. Започнала е да качва много килограми и никога не е дошъл цикъла. Никакви лекари, медикаменти, нищо не е помогнал и се е посъветвали просто да се откаже и да се приеме такава. Слава Богу, че не е. Започнала да чете, да се информира и е стигнала до тук. Здравословно и често хранене. Изпитала го е на своя гръб и е решила да ни го сподели и на нас. Поръчва се от тук с безплатна доставка е за цяла България. Айде, успех!